Ей, здравейте, хубави хорица, аз съм Бате Вязов. Точно е, на това място бях седнал, когато направих първият си въобще епизод на най-смешното нещо, което съм виждал, за което ставаше въпрос за шоколадовия протокол. Да, важно беше да се отбележи този факт. И така, днешния епизод ще бъдете свидетели на нещо уникално. Ще видите първия порода си български мем ревю. Противно на очакванията, това няма да бъде мое дело, а на моят любим ютубър CookingTimeBG. Ако има все някой измежду вас, който никога не е чувал за CookingTimeBG, най-вероятно би се зачудил защо Аджеба канал с име Време за готвене БГ би направил продукция различна от готвене. Еми то и твоя канал се казва Тодор Азов, ама правиш реакции, нали? Така. Аре, брат, докато го прочетеш, вече шегата е заминала. Една от трудните думи. Много трудна дума. Реших да стана вегетарианец. Реших да стана вегетарианец. Ноп. Добре, братле, като знаеш, че четенето не ти е сила, защо преди това не порепетира малко? Така. Аз пиян на куче сервитьорката. Да. Много хубава сметка ще платиш, приятелю мой. Другия път пи две бирички и си ток. Дори не разбра шегата. Така. Бая за четене, добре. Е, това трябва да е мимче. Вижда две изречения, но за четене. Добре. Прочете във Facebook. Прочете във Фейсбук няколко коментара от Сулю и Пълю за конспирации. Почна да вярва, че има световен заговор против народа и затова не успява в живота. Да, що ли има нещо вярно тука? Като има някаква тема за политиката. Политиката. Еми така е, приятелю, затова съществуват програми, с които да режеш. Можеш да си кажеш пак изречението да си удрежеш грешката, ама сега, какво се занимаваме с такива работи? Караница, жените... Чакайте, сега ще го направя как трябва. Караница, жените знаят защо. И той го направи по абсолютно същия начин. Песничката не беше нещо от сорта на Караница, жените знаят защо. Оу! Взема най-накрая да предложа на фирмата да направим. Давай. Разбрах. Така. Една снимка, а толкова много спомени. Имаше една друга. Как беше обаче? Колко часове съм прекарвал на този мост? Това е 0.6. Мисля, че мапа се казваше Асфалт. Асфалт! Асфалт! Мапа се казваше Асфалт. Какъв асфалт, бе? Асолт! Тук се има предвид като нападение. Не асфалт! Ще пиете ли и на заговорка с тия суши? И се научи най-накрая, че не се казва с тия уши, а с тия уши. Така. Това, което искам да правя всеки ден, това, което мога да си позволя. Много ясно. Много ясно. Не прави това, което не можеш да си позволиш. Прави това, което можеш да си позволиш. Та кажете, Силвия, защо искате точно тази работа? Ми да кажем, че имам страст към това да не умра от глад. Е много ясно, то в днешните дни е така. Да, понеже само в днешните дни хората имат страст да не умрат от глад. Така. Да, мамо, таман си качихме да си лягаме с емака. Моля се, спри да го четеш по този начин. С емака, моля те, съм човек, спри, бе! Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Проблем с колата ли имате? Не, духам си свещите, че днес имам рожден ден. Да. Ей, добре, че той да допринася с коментари и шегички. Иначе това просто ще е един клип, в който чете изречения и то по един изключително лош начин. О, чакай, това е точно такъв клип. И последното това е...
Каза ми да идем на вилата. После ми даде мутикът и кофа са картофи. Пристани да... Добре, бе. Добре. Искам да разбера. Защо четеш по този начин? Защо казваш кофа са картофи, а не кофа с картофи? Защо? Защо е, брат? Не, ти какво очакваш? Значи някога ти каже, отиваме на вилата, отиваме на село. Това значи отличен опит, работа, работа, обяд, работа. Чакай. Съм сигурен, че имаш опит в това. Имам предвид, едно е да отидеш на село, както в този случай, друго си е да отидеш на вила. Та, ако такива клипове харесват с мемета на най-различни, пишете долу в коментарите, дали ви харесват. Харесва ли ви? Я да ви. Ти си пълен олигофрен. Кофа с картофи. Ето, значи не само на мен ми прави впечатление. Мапа се казва асфалт. И това също не само на мен ми прави впечатление. Окей, добро видео, ама научи се да четеш. Прекалено ниска култура издаваш това четене на второкласник. Я да видим как се е защитил Cooking Time. Ясно. Също така и не забравяйте да посетите страницата във Facebook на нашите партньори Hearts Games BG. Сега разбирам. Значи зад канала на Cooking Time стои цял екип. Ясно. Както всяко едно друго видео на Cooking Time и в това, и от това по-точно, можем да си вземем поука. Та така, вие млади ютубъри, които те първо ще започнете да се занимавате с YouTube, не бъдете като него.